Здравейте и добре дошли в залата на Съдебен спор. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Да си поема въздух от комплименти. Направо тук ме заляха тони, обувките ти. До тук някакво няма ли да ми кажеш? Обиците, тук сакото, червилото, друго. Казвайте, хайде. Много бързо ще изчерпахте. Добре, ето ще покажа обувките. Много си ги харесвам. Много са ми удобни. Модата е този сезон на маратонката, нали така? Всичко е с маратонки. Rockless Go гръб с маратонки. Тигрово е лече с маратонки. Диаманти с маратонки. Да спра. Нещо се... Да. Въодушевих. Казах ли, че се казвам Нана Гладуиш? Не, че това има някакво значение за вас, но все пак да ви се представя и така просто от уважение. По-важното е да ви представя нашият пристав. Ивайло Спасимиров! Този поглед! Той е отработен като за сцена. Може ли да ни го демонстрирате? Как беше с веждата? Веждата. Това живота ми да зависи от това, няма да мога да го направя. Как? Аз ли да си натисна вещата, пак нищо не става. Не, отказвам се. Имаме по-важна работа. Снежке, тишина! Днес ще разгледаме иск на дъщеря срещу баща й. Упреква го, че е прехвърлил повече имоти на брати, защото е мъж, като е дискриминира по полов признак. Гледам аз, Боби, още един господин има в публиката. Нека посрещнем истцата. Йоланта Мишовска! Здравейте! Здравейте! Заповядайте! Благодаря. Ей, сега ще си взема клипборда. Да не ви пречи. Ищец Йоланта Мишовска от София завела иск срещу баща си. На полов признак ли? Как го казах? Даже забрех какво казах вече. Той ви дискриминира, баща ви? По принцип може да се каже, но той още от малка... Смисъл, той не искал да има момиче първородно, смисъл. Искал е винаги да има син. Сега после момичета, ако дойдат, добре дошли. Но първото дете е трябвало да е син. Аз съм се родила дъщеря, дори не е искал да отиде да ме вземе от родилното. Сериозно? Да, сериозно и както и да е, но това после, нали, имам и брат ми. И в последствие, като порастваме, в един момент така се заплетоха нещата, че нито аз имах връзка и нещо деца, нито брат ми, просто и при двамата тези неща се забавяха. Обаче в един момент... Кое се забавяше, ще не чух? Да имаме връзка и деца. Да, ага, да се женим. Разбрах, не. А само, ще ми разказваш още едно, само да го питам, ти го казваш в абсолютно буквалния смисъл, че той не е искал да те вземе от родилния дом, така ли? Ами така ми е казвала майка ми, тя дори се страхува, че ще остават в болницата. Добре, това тежало ли ти е през годините? Еми тя ми го е разказвала много пъти, ми е разказвала много неща, които няма да ги споделим сега. С това, че той дори не е искал и да се жени. Той е излязъл от казармата. Там хахохихи, купони, ала-бала и в един момент аз съм нарушила празник. И то защото си момиче? Не, той разбира, че майка ти е бремена. Майка ми е бремена, те не са имали предвид изобщо такова нещо, да имат семейство. Но все пак той се жени да... за нея, така ли? Принуждават го. Баба ми го принуждават. Еми тогава такива бяха годините, не можеше така да оставиш дете. Чувате ли, Спасимиров? Аз не съм хора в казарма, няма. Искам да чувате внимателно. Не, между другото, как да кажа, сега тупо принуда, хубаво с насилу казали, хората не става. Е, ма тогава са били времената сега, майка ми, това баба ми... Но човек трябва да си поема отговорността, нали така? И ми поел си е, оженил се накрая и на сватбата е казал, ще ти вгоряча живот. А е била бременна с мен. И успял ли е? Успял, обаче тя толкова го обича, че още... За нея, въпреки всичко, живота е бил... Не вгорчен. Да, още за 52 години. Нямам търпение да разбера повече. Не за друго, защото рядко се случва толкова така откровения синтезирано да бъдат поднесени. И то с толкова интересен знак.
Е, не, аз ги казвам, защото много хора са така. Аз не съм някакъв единичен случай. Аз съм масов случай, затова го споделям. И масов не, но пример за много други семейства и отношенията, които битуват там между тях. Особено пък от ония времена, 68-ма година. Така, знам и аз ще се включа. Нали, изобщо признание. Диспът Семиров ще направи признание. Всички ще направят признание до края на предаването. Ответната страна спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Ирена Караколева. Здравейте, адвокат Караколева. Заповядайте. Ответник Юрий Мишовски. Не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иск. Адвокат Караколева, имате ли брат или сестра? Не, сама съм. И това добре ли е или е зле? Всеки сам преценява за себе си, но когато не си имал другото, смятам, че не мога да дам много обективно мнение дали е добре или е зле. Що, аз имам сестра и винаги съм твърдяла, че е много по-добре да имаш брат или сестра, нали, пък и за момиче сестра. Макар, че от време на време си крещим, викаме, спорим, нали, биехме се като малки, така че не е само цветя и рози, но въпреки всичко да. Но ако погледна от към 20-годишната ми практика като адвокат, другия вариант също го има. Брат на брата око вади, особено когато става въпрос за имоти. Затова се въздържам от това. В някои случаи е много добре, в други не толкова. Mm-hmm. Хората са различни. Абсолютно, да. Така, добре. Някой друг, който да е роден за момче, само да разбера. В публиката има ли? Аз съм един такъв случай. Ти, как се казваше сега? Сега? Как се казваше сега, защото си момиче? Анна. А как е трябвало да се казваш? Ангел. Ангел. Друг? Мен не съм искал. Не са те искали? Ма теб и момчета те бяха родили, пак нямаш да те искат. Шегувам се, знаеш. Добре, ето и аз казвам, но не веднъж съм го признавала. Аз трябвало да бъда Николай. И тъй като не съм Николай, до последно, така, едва ли не, няма да ме кръщават. Добре. Та така и аз съм била момче. Уху. Добре, Албена, ти винаги си се родила, да, напред с главата, това със сигурно го знаем. Добре, след мъничко ще продължим, защото нямам търпение, както и нашите зрители, да разберат подробности. Уважаеми зрители, като говоря за вас, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Там може да гласувате за една от страните по делото, истата Йоана, Йоланта Мишовска, много интересна фамилия между другото, или за баща и Юрий Мишовски, който е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване, ето, оне горе, да, си знае работа, задавих се. Да, след малко ще видите и ответната страна в спора. Ти ли ме задавя? Време на време и става е така. И почва да мисли за работа, както беше мислила за Слави Трифонов, без той да знае нищо. И от този сорт неща. Как да ви обясня просто? Несподелена любов. Случва се. Здравейте отново. Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищата Йоланта Мишовска е завела иск срещу баща си, който я пренебрегвал за сметка на брати. Ответникът Юрий Мишовски се представлява от служебно назначеният адвокат Ирена Караколева, която оспорва иска, защото няма брат или сестра. Шегувам се. Ще оставя за малко тук водичката, че преди мъничко се задавих и имам нужда от нея. Йоланта иска имотите да бъдат поделени поравно, за да няма тежки кармични последствия спрямо брати и децата му. Сериозно ли го вярваш това? Абсолютно. Аз видях с Чичо ми какво се случи. Е, той пък с какво е виновен? Той беше първороден на баща ми брат и искаше там всичките тия имоти. И кармата го застигна? Застигна го. Той е в инвалидна количка и двете му деца са мъртви. Да пази го. О, вау! Чакайте. Нека да се върнем на днешният казус. Подробностите сега за него ще разберем от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте! Предполагам, вие сте господин Юрий Мишовски. Да. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза дъщеря ви Йоланта, която се чувства пренебрегната от вас и дискриминирана по полов признак. Казва, че имуществото, което притежавате, сте го прехвърлили на сина ви с единствения аргумент, че е мъж и като ваш син трябва да бъде той подсигурен. И така сте пренебрегнали. Делите ли си децата? Йоланта, ела. Ето е дъщеря ми.
Ето апартамент там си го купил аз лично. В който живее? В който живее. Има долу и гараж. И то апартамент Тристан, който аз живея, съм обещал, ще бъде за нея. В младост имаме още един апартамент, който го даваме под наем, ще бъде за нея. На баща, на сина. Но говорите, в бъдеще време ще бъде. Изключвам апартамента, в който към настоящия момент живее. Тя смята, че нещата не са справедливо разпределени, като имоти. Йоанта, бихте ли дошли? Аз смятам, че са много добре разпределени, защото тя има един син, сина ми има две деца. А ако тя се беше оженила за някой мъж, който... Имотен. Имотен, за който тя претендира, нали, ще да има много повече, защото вие знаете, че мъжът е той, който посигурява и който купува и който има по-големите възможности. Мъжът живее в същия апартамент, ползва гараж, което ме е без пари, така да се каже. Разбирате ли? Проблемът ви е, че сте си взели мъж, който не е имотен. Това разбирам от изказването на баща ви. И аз така разбирам. Да, ако искам имоти, трябва да си ги изкарат. Не, можеш да вземеш богат мъж, нали? И аз не искам да се жена за Слави Трифон. Ама той не разбра. Какво казахте, че сте искали да се омъжите за Слави Трифонов? Да, аз бях много влюбена в него. Написано. Той и сега не е късно. Е, верно, че не е късно. Той продължава да е ерген. Знам, точно, имам шанс. Значи, може да му поискате бъде ръката, аз ще ви комувам. Много харесвам Слави. Аз насочих към Том Круз, така че... Харесва ми чувството ви за хумор. Но не смятате ли, че в крайна сметка имотите са на вашия баща и той при живе може да реши как да се разпореди с тях? На кого да ги даде? Притесняваме кармата. Притесняваме това, че когато извършиш някаква несправедливост, независимо дали вярваш или не вярваш в Божията сила, те постигва, как се казваше, провидение или наказание. Страхувам се да не се случи същото, както с Чичо ми. Просто не искам... Какво се е случило с Чичо ви? Негов брат, предполагам. Да, той е инвалид, децата му умряха и двете. Просто не искам брат ми да има същата съдба. А той носи... А Чичо ви е алчен, така ли? Ми той е алчен и престъпник и каквото и да ви кажа. Той просто е много такъв нечисто плътен човек. Няма добра душа. Значи не искате имоти, защото сте алчена, а за да опазите баща ви да не си изцапа кармата? Да. Тя няма да застигне баща ми. Тя ще застигне брат ми и децата му. Споделяте ли тези опасения? Морално ли сте разпределил имотите? Да, абсолютно. За мен аз сметнам, че това, което съм ми обещал и което ще го получи, е достатъчно. А сина ви към настоящия момент какво е получил? Получил е една къща, семейната къща, която е на два етажа. Надолу съм му направил сервиз, в който работи и сега е там в сервиза. Господин Мишовски, когато прехвърлихте имуществото на децата си, обсъдихте ли го с вашата съпруга? Съгласувахте ли го и с нея? Не, съпругата не знам, обаче с дъщеря ми го обсъдих и даже на дъщеря ми, понеже когато беше още, нямаше 18 години сина ми, бях прехвърлил една част от къщата на нея с обещанието след това да го върне. И тя си изпълни обещанието и върна тази част. Но имате ли стари разбирания, нещо в което ви упреква Йоанта, че искате да подсигурите сине ви само с аргумента, че той е мъж и като такъв трябва да разполага с повече? Еми, не, ама сметам, аз пак ви повтарям, сметам, че и това, което съм дал на нея, не е малко. Но тя друго мисли. Е, много ясно. Брат ви е получил повече, защото е по-достоен като син или само защото е мъж? Само защото е мъж, а пък аз ще трябва да си търся богат мъж. В смисъл, значи аз имам богат баща, но той богат баща всъщност си е богат баща на брат ми. Той за мен не е богатия баща. Аз трябва да си намеря богатия мъж или да си изкара пари. Може и да не си намеря мъж. Аз ти го казвам, ако беше намерила богат мъж... Не, няма да си намеря богат мъж. Аз имам достатъчно таланти и способности и сама ще си направя много пари. Добре, добре ще го направя, само че аз не искам да гледам брат си в инвалидна количка или нещо друго. Или пък децата му да,
брат си да вида в инвалидна количка или да вида племениците ми умрели. Добре. Не вярвате в кармичната разплата? Не, по принцип вярвам, ама тя е малко по-особена и как да ви кажа, и аз не знам как да ви кажа. Изказва, засилва нещата. Засилва много нещата, но тя така си вярва, тя си вярва в това. Ние сме в добри отношения, ето тя постоянно е вкъщи, всеки път обядва вкъщи, нали? Обаче време на време и става е така и почва да мисли за работа, както беше мислила за Слави Трифонов. Без той да знае нищо. И от този сорт неща. Как да ви обясня просто? Несподелена любов. Случва се. Не, това не става. Добре, но ако имате нужда някой от децата ви да се погрижи за вас, вие сте вече хора на години, визирам и съпругата ви, кой би се отзовал? Йоланте или и брати, който е ваш син? Не знам кой ще озовем. Аз на жена ми на майтап, дай. И казвам, че ще отида в старчески дом. Ако се може ли да разчитате на децата си? Не, мога да разчитам. И в члените на интерес на инстинкта ми и на жена ми мога да разчитам. Мисля, че мога да разчитам. Вие все пак живеете в апартамент, който е купен от баща ви. Предполагам, сте му благодарна за това. Можеше да ви лиши и от това жилище. Ма не, той брат ми казваше, ти това не заслужаваш. Викам, добре, кога да ти го прехвърва? Оставам с впечатление, че с брат ви имате ревност. Не знам какво имам. Аз никога не съм имала ревност. Аз винаги съм му помагала. Когато аз съм по-голямата, винаги е, когато има проблеми, какво това, какво... Но не изпитвате ли ревност един към друг? Не. Че той има повече, вие по-малко? Не, аз не изпитвам ревност. Аз дори се бях отказала и всичко исках да е на него, защото така ми се стекоха нещата, че нито имах мъж, нито дете. Просто аз на тези... Но имате чувства към Слави Трифонов, не ги подценявайте. Те не са за пренебрегване. Чувства и към други хора, които не ги познавате. Аз съм се влюбвала много просто. Хубаво е човек така да си обогатява сърцето. Но кой решава кое е справедливо? Ми, кой? Висшата сила. По принцип той има две деца. Значи може да имаш 10 деца. Когато родителите трябва на тия 10 деца да дадат на всички поравно. Това е справедливостта. Как решавате кое е справедливо? Данъчна оценка, пазарна оценка ли ще направите на имотите? Не, такива изчисления, чисто финансови, правени ли са? В смисъл ли? Ами, просто сядаме на един такъв разговор и в процес на приказките си решаваме. Да, прави се оценка на всеки един имот, сумира се оценката и просто се разделя вече на парченца. Но баща ви каза, че вие сте участвали в този разговор. Вие знаехте ли за неговите намерения, че иска да прехвърли къщата в центъра на брат ви, а на вас един апартамент, който вече е прехвърлил и два, които предстои да бъдат прехвърлени? Знаех, аз тогава нямах... Изразихте ли мнение? Тогава казвах, че не ме интересува, защото нито ще имам. Аз се бях отказвала, че ще имам дете. В момента, в който се появи детето ми, аз започнах претенции да се разделя наследството. И те ми казаха, че вече не играя. Аз преди съм казвала, че не искам имоти. Викам, да, казах, че не искам, но аз нямах наследник. А сега, когато имам наследник, той си има правата на наследник. Той на дядо си, това трите му внука... Само внучета. Ти можеш да направиш разлика между трите си внучета. Кой ще избереш? Но това не значи, че трябва да разделиш всичко на три, защото ти имаш две деца. Смятате ли, че през годините родителите ви са показвали различно отношение към вас и към брат ви? Да. Че баща ви си дели децата? Да, определено. Конкретен пример може ли да ми дадете? Изключваме имотите. Ми, те са много. Не знам кой точно да... Самото това решение, че е решил, че аз трябва да си търся богат мъж, пък брат ми... Вие пак се фиксирате върху имотите. А какво, за какво да... За чувства нека да поговорим. Не знам за чувства. Той смятате ли, че ви обича по различен начин? Да, смятам. Той едно време ми казваше, че много ме обичал, даже повече ме обичал от брат ми, което въобще не... също не е правилно. Трябва да си обича и двете деца еднакво. И аз тогава се очудвах и казвах, че не трябва да е така, нали, смисъл да си ни обича поравно. И после вече, като почна да му прехвърля на него имот, аз му казах, значи ти изобщо си ме излъгал, че си ме обичал. Ти не можеш да обичаш някой
и да направиш такава несправедливост. Значи ти не си го обичал истински. Само си се лъгал, че си го обичал. Има ли нещо, за което да съжалявате, господин Мишовски? Да. Като родител. Смятате ли, че сте допуснал някаква грешка? Не, абсолютно. За грешка изобщо не става дума. Грешката, то не е грешка. Нейният характер е такъв особен. Ето и сега, и каквото и говори изобщо. Е, сега, в момента тя не е в нормално състояние, между другото. Както беше преди месец, Йоланта. Нали е така? И така е, така е. Аз съм... Значи, да, признава го. Знаеш ли защо? Изведнъж ще сещам нещо, дето майката ми каза, сумата и работа си изпърлила от къщи. Хубави неща и е обяснила. Нейният апартамент. Нейният апартамент, купени работи, такова изпърля ги. Става и нещо изведнъж. Значи, аз имам апартамент. От какви вещи се освободихте? Ами от дрехи, от разни, от една сокоизтисвачка, която вече не ми върши работа и се чуда къде да е дена. И други неща, които ми... Как ще е нова на 20 години, на 12 години, нова. И съм я ползвала нон-стоп. Просто съм... Аз не мога да не разчиствам. Разбирате ли? Апартамента ми е малък. Аз казах, добре, купете ми там не знам колко декара площи. Няма нищо да изхвърлям. Всичко си паза. Казахте, че имате таланти. Не сте ли в състояние сама да си изкарате пари и да си купите по-голямо жилище? В състояние съм да си купа и къща на Хавай. Въпросът е, че аз съм различна от семейството си. Значи аз нямам нищо общо нито с брат си, нито с майка ми, нито с баща ми. Аз даже много пъти съм се шегувала, че аз съм разменено дете. В болницата е станала размяна. Само на шега ли го казвате или си го мислите наистина? Ами, първо го казвах на шега и после като гледам как въобще не се разбираме ни с никой от тях, ама никакво разбирателство. И като гледам по телевизията хора, които нали, успяват и само как казват нали, благодарение на семейството ми, на родителите ми, на сестра ми, на еди кой си. И просто виждам, че да, когато имаш подкрепата на семейството е съвсем различно. Аз съм се нагледал на много уродливи отношения. По-скоро нормалните ме изненадват приятно, но създавате впечатление на хора, които добре комуникират помежду си. Имате добри отношения. Така ли е или само привидно изглежда? Не е привидно. Аз ви казвам точно това, което мисля и което е според мен е правилното. Нали? Щом ви казва, че аз изпадам в състояние, че аз лета в облаците, са ми казвали. Значи, това не е... Може би така изглеждате за околните. Ама защото те не ме разбират. И аз когато видя, че не ме разбират и не мога да достигна до тях, и аз просто в един момент да разкръща се, обида ги, тръгна на някъде. Просто е така. Защото не усещаш разбирателството отсреща. Това се отнася повече за майка ти. Отнася ли си и за мене? И какво? Защо? Даже сме имали по-постигнати по отношение на имотите, тя смята, че трябва да се раздели по-равно. Както се случи между нея и брат си. Тя дори каза, че това, което ти правиш, викох, тия мишовци гадни, те така си мислят, те така правят. Виж моите родители как разделиха всичко. Това са роднините, чиято фамилия носите? Да, защото майка ми... Нали е дошла от... Но тя е визирала родена баща ви, мишовците. Да, че те са гадни и затварят така правят несправедливи нещата. А в нейното... Майка ви да не мисли, че си е взела гаден мъж. Не го вярвам. Не знам. Тя е толкова влюбена била в него и сега го обича. И само го плюе, за нищо не става. Не знам. Питайте си, а не. Не ви е лесно, господин Мишовски. Кажи последно какво ти прехвърлихме в Ловеч. Имота, защото говорим за имота. В Ловеч? А, лично. Това е последното, което е на майка ми. То си е на майка ми. С какъв имот се здобихте в Ловеч? Аз съм дал парите да се купи той имот. Нали го знаеш това? Така, а ти знаеш ли, че всичките пари, които си изкарал, те са семейна собственост. Това, че един в семейството изкарва пари, то се разпределя на всички, за да могат да живеят добре. Сега една жена, докато е бременна и ражда и след това си гледа детето, а ти изкарваш парите, какво? Тя не заслужава парите, ти само ти заслужаваш да се разполагаш с тях. Няма значение.
За имота, да. Преди да ви пожелая да си купите къща в Хавай, каквито желания имате, да кажете какви желания имате спрямо баща ви. Какво искате от него? Ами, просто да се моли да не го застигне карма. Провидението, това е. Или поне аз да не съм жива да го видя. И най-сигурният начин да не го застигне кармата е като прехвърли още имоти на вас. По-равно между нас двамата. Сега вече от нас колко, кой колко деца ще има. Аз утре мога да си осинова 10 деца. Аз си решавам как си разпределям наследството от баща ми и майка. Сега, да ви кажа, раздвоена съм, защото от една страна виждам логиката, от друга страна някак си това с кармата ми звучи като проклятие. Все едно, да го кълнете, внимавай, защото е това, дето го правиш, виж какво ще ти стане или може да ти стане. Но от друга страна, всъщност, вие сте едни интелигентни хора. Не се вижда често при нас подобен не спор, разговор да се води на улицата. От двама души, които, между другото, и друго ми стана много интересно. Аз не съм сигурна, че ако съм в тази ситуация, ще мога да се държа като вас. Вие се гледахте лице в лице и си казвахте нещата, и особено ти. Му казваше. Това с годините. И за майка ти, и за рода на баща си. Постигна се с годините. Ма не, ние сте си ги говорили много пъти, но това път успяхме пред камера, защото... Както и да е. Та, само едно нещо ще опитам преди да пристъпим към същинския съдебен процес. Ти непрекъснато се опитваш да ги предпазиш от тяхната си карма. Да не ги застигне някаква лоша карма, хайде да кажеш. Не от тяхната, лоша карма. Ти някога да си цапала кармата? Ами, не съм я цапала умишлено. Просто съм усещала, нали, правила съм някакви грешки и това, обаче съм усещала, че някаква вътрешна сила ме кара да го правя, а аз не мога да и се противопоставя. Аз съм чела много езотерика. И значи си цапала кармата си? Да, но не по собствена воля и желание. Смяташ, че това унивинява цапането на кармата, след като не е умишлено? Аз съм вярващ човек и винаги се обръщам към Бог и... А само искам да попитам... Това е думата. Добре, съдбата. Айде, съдбата. А само да попитам, защото вярваш човек, казваш. Ти си каза за Господ, нали, че той ще съди. Но всъщност ти вярваш в християнството или вярваш в някаква друга езотерика и езотерична теория? По принцип вярвам в Божията сила, независимо дали ще се нарече, с каквото име да се нарече. Това си една велика сила, която е създала наистина природата, създала е хората. Да, но въпросът е, че в какво... Не можеш да назовеш точно в какво вярваш. Дали вярваш в християнството или ако говорим за ценности, има ли религия, която отговаря на твоите ценности? Ако казва, че нали, трябва да си честен, почтен и така нататък, да, ама ако те кара да убиваш... Не, аз просто исках да разбера дали се припознаваш през някоя религия. Не. А само не. Да опитам този пръстен, какъв е? Ми е такъв обикновен. Ага. А това на врата ти? Това е... Сина ми си го беше купил от някакъв. Така ли? Да. Знам какво е, бизонче. Чакай, колко имота има прехвърлени на брат ти? За сега само къщата, а този в апартамент, който живее е на майка ми и на баща ми, но те ме натискаха да се прехвърли на брат ми, но майка ми не позволи. Ага, и значи е само къщата обаче. За сега е само къщата. Разбрах. Да. Добре, ще изясним тези неща. А между другото, както обикновено знам, адвокат Караколева, че вие сте много подготвена. Отново ли да очакваме изненади? Разговаряла съм с моя доверител. Смятам, че имам някаква допълнителна информация. С баща и или с брати? С баща и. Лично говорихте с него? Да. Нямам търпение. Време е същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаемо жури. Добър ден, госпожо Гладуис, честит празник на народните будители. Поздравявам ви. Вие сте и Жоро Игнатов, моето юридическо вдъхновение. Всички да седнат, започваме сериозна работа. Госпожо Мишовска, адвокат Караколева, да разчупиме кърмичния кръг и да дадем ход на делото, да го разгледаме.
Желаете ли да разгледаме вашето искане? Да, господин съдия. Съда дава ход на делото. И има няколко уточняващи въпроса към вас. Към днешна дата, колко имота притежават вашите родители? Колко са прехвърлили на вас? Колко са прехвърлили на брат ви? Можете ли да го кажете в едно? Скоро плащах данъците. На мен значи са три с това, което е до Бабаковец, както и да е. Така? А брат ми има 5. Той има гаражи и затова са... Общо са 21. Така. А вие колко имота сте получила? 3? Да. Всъщност аз съм получил един апартамент, един гараж и един имот. Едно дворно място. Разбрах. Спомните ли си как е прехвърлен имота? Имам предвид към вашия брат. С дарение, договор за издръжки и гледане, с покупко-продажба. Да, знам как знаете са прехвърлени формата всички имоти. Всички имоти са прехвърлени с покупко-продажба, така? Като на някой от тях баща ми има вещо право за ползване. Така, ако правилно съм възприел оплакванията ви, най-вече вашето желание, вашите искове, вие се грижите за родителите? Да, и брат ми се грижи. Аз не отричам, че и той се грижи, но по-малко, защото аз съм до тях. Но твърдите, че несправедливо, неправилно вашите родители разпределят собственото им имущество между двете си деца. Да. Нали, майка ми е много против това. Не моите родители, а само баща ми. Защото майка ми никога не е била съгласна така да се постъпи с мен. Адвокат Караколева, опитвам се с тези уточняващи въпроси да напъсвам страните с кратки послания по приложимото право. Казвам го, защото нашата истца е достатъчно интелигентна, за да ме разбере. Става дума от една страна, госпожо Мишовска, за закона за задълженията и договорите, по който всеки е свободен да се разпорежда с движимите си вещи и с недвижимите имоти по своя преценка, по свое усмотрение, стига да разбира свойството и значението на извършеното. А пък по закона за наследството, там нещата са изместени на малко по-друга плоскост. Налага се, считам, че е наложително да го прочета, за да може вие да ме чуете. Когато наследодателят остави несходящи родители или съпруг, той не може със завещание или чрез дарение да накърнява онова, което съставлява тяхната запазена част от наследството. Наследство има, когато обаче някой е починал. Ние говорим сега, когато това е приживе по отношение претенциите ви за несправедливо разпределение към Юрий Мишовски, вашия баща. Адвокат Караколева, становище по допустимост и по основателност на исковете. Считам, че искате недопустим до толкова, доколкото вие казахте, че всяко пълнолетно и дееспособно лице има право да се разпорежда, както прецени с всичките си имоти, които притежава. Нека да уточним между нас и да прозвучи разбираемо за всички в залата. Едно лице, което е навършило 18 години, когато притежава някакъв имот и по надлежния ред не е възпрепятствано, спряно, наречено юридическо и запретено, да няма право само да се разпорежда. Това се случва само и единствено, когато по надлежния съдебен ред е установено и доказано със съдебно решение, че лицето страда от някакво психическо заболяване, което му пречи само да управлява и да се разпорежда с имуществото си, т.е. то би могло да си навреди, само тогава то няма право да се разпорежда със своето имущество. Мисля, че всички ви разбираме. Според мен много дълбоко съм се замислил върху нейната претенция. Тя би отишла и в един малко по-стеснен предмет на искането на госпожа Мишовска. Става дума за корекция на волята на нейните родители, на баща и на майка, което води едва ли не до отмяна на нотариални актове. Нали ми разбирате за какво става дума? Вие разбирате ли, ако трябва да се отмени нотариален акт, трябва отново да се мине по съдебен ред, за да може волята родителите си да пуснат така, да освободят в друга насока. Може ли само нещо? Може ли някой да ви извади и да прочетете член 9 от АПК? От АПК? Да. Знам го. Кажете го вие. Аз, когато го четох, беше, че съдията може да отсъди по морални,
по съобразно обичаите на това, но някакви морални казуси. Не мога точно да го кажа. Но когато го прочетох този, защото аз бях завела дело срещу тях. Така ли? Реално. Къде? Само, че... Къде? В административния съд ли? Кой съд беше там? Не, граждански кадеца. Не, подавах оплакване за малтретиран. И за 24 часа веднага се свързаха с мене и ми извикаха да дам показания в съда. И почнахме, нали, да се подготвям за дело. И тогава разбрах, че съобразно този закон на наследството, ако заведа дело, ще го загуба. Госпожо Мишовска, член 9 от административно-процесуалния кодекс, който преди малко споменахте, да, говори за служебно начало. За служебно начало като отношение на съдията, на законодателя към страните. Да прилага обичайни норми, да прилага закона по справедливост, честно и точно. Преди малко... Добре, в случая, чакайте, като видиш, че е извършена малко такава неморалност... Влязохме в един много, много стеснен правен режим. Преди малко се опитах да очертая предмета на днешното дело и той касае, ако цитираме същия член 9 от Закона за задължението и договорите, респективно ГПК, там говорим за равенство на страните. Съдът прилага закона еднакво спрямо всички. А ЗЗД казва, Закон за задълженията и договорите, казва, че страните така срещат свободната си воля. Те са равнопоставени, когато договарят. Вие говорихте преди малко за покупко-продажби. Ама да, защото те искат да го защитат, някой да го атакува. Добре, той защо постъпва? Кой той? А баща ми, защо? Кой? Юрий Мишовски, волята, как постъпва? Да, неговата воля, защо е решил, че трябва Лъвския пай да е на брат ми, на мен е някакви там си трохички и за него това е справедливо. Според вас има... С какво аз съм заслужила той да има такова отношение госпожо към мен? Госпожо Мишовска, според вас има дупка в законодателството? Не, има... В него има някаква архаизъм. Архаизъм? Който... Архаизъм, да, аз съм чела как се прехвърлят наследствата на големите там царе, императори и така нататък. На първородния син се дава всичко, ако е читав. На другите се дават там пак трохички. Ако не е читав първородния, се търси син, който да е читав и на него пак се дава всичко, а на другите трохички. Я не получава по някого, секунда, защото преди да финализираме, обърнете се към мен. Моля, не се подвеждайте на... Журито е активно, не се подвеждайте. Гледайте в мен. Той така действа, баща ми, с този архаизъм. Той и дядо ми мислеше по същия начин. Ще задаваме ли въпрос или да даваме ход на делото по същество? Ако ми дадете възможност с оглед да спестя време и да изясня повече неща съвсем накратко, аз ще кажа някои факти, които е казал моя доверител и съответно ищцата да ме обори в случай, че не е така. Давайте. Имам информация, че родителите ви са закупили на ваше име апартамента в Младост с гаража. Съответно къщата, която е на улица отдолу с помещението, което е работилница за ремонт на коли, е на брат ви. Така ли е? Да. Брат ви работи и към настоящия момент. Да. Имам информация, че вие не работите. Всеки ден ходите да се храните в дома на родителите ви. Родителите ви разполагат, освен тези имоти в София, с други два, за които вие казахте, но считам, че не стана много ясно. А именно апартамент, който е в близост до къщата, която е прехвърлена на брат ви, но този апартамент се води на името на майка ви, съответно собственост на вашите родители и апартамент в Младост, който също е на вашите родители. Айде да затворим имотния регистър. Не, и само имотния. Опита се. Дори за ядене. Така ли е? Извинявай. Ма чакайте, а вие знаете ли за тия всичките 20 години, те, нали, баща ми 100 000 долара се дадоха, 110 000 долара, за да се направи там целият имот, за да работи сервиза. След това 20 години той ме подсигури човек, който да го учи да изкарва тия пари в сервиза. И 20 години той непрекъснато, той не е дал една стотинка на баща ми. Значи доколкото разбирам претенции на сервиза към брат ви. Дрънкат за пари. Штори ще сменям. Това браваш си прави. Мишовски. Знам, сега иска да прави един ремонт и пак баща ми трябва да му даде пари. Аз съм отишла да се нахрана. Един въпрос само, тъй като истата каза... Не, оставете, чакайте ма. Госпожо Мишовска, какво да направим? Какво решение да постановим срещу Юри Мишовски, вашия баща? Как да му... Какво решение очаквате? Вие не можете да постановите аз да спечела. Аз това го знам. Не, обаче аз исках да си кажа
да си кажа това болката, много хора ще бъдат съпричастни с мене и това е. Сега ще чуете пледоарията на адвокат Караколева, защото сме в ход по същество. Добре. Две изречения, много кратко. Уважаеми господин председател, считам искът за неоснователен и недоказан и моля да бъде отхвърлен като такъв. Пълнолетните лица, в случая нейните родители, имат право към настоящия момент да се разпоредят както решат с това, което имат на свое име. В случай, че не го направят, тя и брати ще бъдат законни наследници. И ще получат поравно. Оттеглям се да напиша съдебното решение. Всички да станат. Има какво да ви питам, но ще го направя след малко, защото все пак трябва да се придържаме към рамката. Уважаеми зрители, имате още една минута да гостувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото. Исата Йоланта Мишовска или баща Юрий Мишовски, който е ответник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои следните начин на телефон 088-636-3444 на адрес град София 1592, булевард Христофор Колумб, номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл spor@ntv.bg. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Мислиш ли, че те постъпват несправедливо? Несправедливо? Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на Съдебен спор, който условно сме нарекли «Баща ми да изчисти кармата си». Това е желанието на Исата Йоланта Мишовска. Ответникът Юрий Мишовски се представлява от служебно назначеният адвокат Ирена Караколева, която смята, че всъщност е адски нормално да преживе хората да разпределят имотите си според желанията си. В крайна сметка те можеха да нямат нищо и нищо да не могат да ви оставят, нали така? Да. Ама не мога да ми казва, ти си момиче и ще вземеш богат мъж, нали? Е, да, това между другото и на мен малко ми дойде. Само да опитам, ти писала ли си на Обама действително, както разбрах? Писах, да, на някакъв на Барак име. Обама. Да, на Барак Обама. На Барак Обама. Ама аз съм, това сме го говорили с едни момчета, юристи, няма да казвам коя партия. Не, няма значение. И но те защо казаха, че е много бившия американски президент? Защото разбрах, аз си знаех, че в България такова нещо не може да се направи. Но те, понеже са страната на неограничените възможности, и точно така написах, поне при вас, ако го направите, може пък в целия свят да се запалят и да, да го направят. Да, но нали сещаш, примерно хора, именно като Елтън Джон и много други хора с много пари и Бил Гейтс, те дават много малко, колкото наистина да осигурят децата си, но всичко останало го раздават на фондации и изобщо са меценати. Принцип, смисъл, да, как друго, не можеш да задължиш? Ти не можеш да задължиш един родител или един човек да даде нещо, ако той не иска. Добре, айде да говорим за меценатите тогава. Не, няма да говорим за меценатите. Не, само искам да те опитам друго. Това за благотворителност. Искате да разбирате, но не сега. Ти си дошла за друго. Добре. Искам да те опитам. Вие с брат ти обичате ли се? Аз, и разбирате ли се? Аз вече не го обичам, но не го мразя. Но не го обичам. Не, просто такова чудовище не мога да се обичам. Нека да видим как са гласували хората в залата. Просто благословена. Така ли съм благословена? Да отида там, да минавам покрай къщата си, той да ми какво искаш, мама, и се оттука. Аз ако съм на баща ви и толкова няма да ви добре, дам. Добре, добре. Аз пък... Грозна алчност. Добре. Нека да чуем, да видим как са гласували нашите зрители във Фейсбук. Добре, като си купа къща, ще ти купа къща, където искаш. С една молба към бащата, да си върне всички имоти на негово име, на нейно име, на майката и когато умрат, тогава да ги разделя. А не преживе да ги разделя, защото има такива алчни дъщери като нея, които иска, защото по този начин децата се озлобяват. Родителите да държат имотите. Време да чуем съдебното решение. Всички да станат, да влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Тишина в залата. Съдебно определение. Исковете на Йоланта Мишовска са насочени срещу решение на баща Юрий Мишовски, който неправилно бил разпределил имотите си между нея и брат. Настоява приживе майките и бащите да разделят между децата си собствеността по равно 50/50. Ответникът Юрий Мишовски оспорва исковете като недопустими чрез адвокат Ирена Караколева. Съдът като се съобрази с изявленията на страните, счита, че волята на собственика трябва да бъде уважавана, независимо колко несправедлива е в разбиранията на ощетения син или дъщеря. Такъв иск е допустим
им, ако бащата ответник не е бил наясно, че тези разсъждения, че тези разпореждания го ощетяват, т.е. страда от временно или постоянно разстройство на съзнанието, което опорочава волята му и е основание за поставяне под ограничено или пълно запрещение. За пълнота на изложението, открито наследство има, когато някой е починал, а наследниците оспорват волята му, при условие, че е записана в завещание или в нотариален акт за дарение и ощетява някой от наследниците. Ако няма завещание или дарение, децата на починалия наследяват поравно. Воден от горното и на основание закона за задълженията и договорите и закона за наследството, съдът определи. Прекратява производството по делото, образувано по недопустим иск и връща исковата молба. Закривам съдебното заседание. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващият уикенд. В събота ще разгледаме иск на жена, която твърди, че родила от изнасилвача си, който насилвал и дъщеря й. Останете с програмата на Нова телевизия и ви благодаря.